остана непокрит. Няма засада на Джоел Рока. Шут на Рока! Ужасяващо центриране. Ната. Ечевери. И сега загубите единоборството лева. Ечевери. За Рока. Шут сега! 2-1 за Жирона! Барселона е поставен на колене. Фран Белтран е голмайстор за домакините. Вижте като футболист за Райо Валекано. Си направил в Жирона. А домакините продължават да атакуват тук. Добра и сега шанс за Жирона. Ечевери. Вратата на Барселона е празна.